Вие сте с Hotspot, при мен има една прекрасна млада дама, как се казваш? Михаела. Михаела, много готин цвят, виж, тон сме, чакай да ни покажат, нали? Да. Знаеш какъв цвят е това? Зелен. Аз мисля, че е жълто. Еми, да. Аз винаги съм мислил, че е жълто, но май не си зелено. Добре, няма значение. Кажи сега кога ще поздравиш днес. Компанията от Цвета Троица с песента на Криско и Лора Караджова, Министър на веселието. Добре, има ли някой по-точно от компанията, когато искаш да поздравиш? Еми... Някой гадже? Еми не, там Васил и останалите, те си знаят кои са. Какво ще им пожелаеш? Еми... Не знам. Някакви неща. Да. Добре, благодаря ти и ти пожелавам хубав ден. Мерси. Чао. Чао.